Бог е добър, също Той е в нас, ние, които вярваме в Него. Колко от вас вярват в Исуса? И Той е добър в нас. Кажи в мене. Кажи в мене, ти си добър в мене. Кажи тук в мене, Боже. Ти си добър в мене. И ти ме правиш добър. Кажи, ти ме правиш добър. Аз съм добър, защото ти си в мене. Един от начините на едно от голямите тайни е как Бог проявява своята любов. Христа обича църквата и чрез съпрузите обича невястата. Колко от вас са съпрузи тук? Дигни ръка, ако си съпруг, ако си женен. Окей, ако е съпругата ти около тебе, хвани я сега за ръка и да направим една с пастор Митко. Те са пасторите тук, така че те ще покажат. И ето тук брат Петър с ефисе от Варна, и те показват как Бог обича църквата. Ай сега един валсник, какъвто е някакво ароматично танцуване. Това е святи танц, това не са светки танци, разбира се. И тук има едни влюбени. How long you been married, guys? 3 години. Брат Митко, ти колко сте женени? Колко години? 27, 28. Ние сме 36 с моята съпруга. От 10, 7 идват да споделят живота си с нас. Айде ръкопляскаме и кажем добре дошли. 7 пъти. 7 пъти са идвали. Толкова са влюбени в Бога и с други да споделят. Okay, so we'll do a little love dance. Окей, това е специално за всички женитби тук в цялата махала. Благославяме женитбите. Благославяме женитбите. Всички, които сте тук, елате отпред, така да потанцуваме. Песен на песните. Песен на песните. Любовта на Бога. Song of songs. You want to say something?